Добър вечер от предизборното студио на ЕТВ. В него даваме безплатна възможност на кандидат-депутати да отговарят на въпроси, които смятаме, че са важни за всички родопчани, а и за всички българи. Целта ни е една – да се опитаме да ви ориентираме в сложната политическа обстановка, както и да направим избора ви по-лесен за предстоящите парламентарни избори. И така, гост днес в студиото ни е доктор Димитър Пампоров, който е водач на листата на Изправи се БГ, ние идваме. Познато лице в града, защото е ветеринарен лекар с много дълъг стаж. Добре дошли. Добре заварили. Така, докторе, за да кажем и за вас и за всичките ни зрители, че вие предварително получихте въпросите, 5 въпроса, да, на които ще имате по 2 минути време да отговаряте, така че се надявам да се съобразите с това. Бира се. Започнем с най-злободневния въпрос към днешна дата. За или против зелените сертификати сте и въвеждането на тази мярка от държавата? Моето лично мнение е, че такова разделение на хората не е добре за обществото. По всякакъв начин разделението не е водило до нищо добро. Но интересно е какво ще отговори моя колега от ДПС по въпроса къде са правата и къде са свободите на хората в тази ситуация. Някои казват за отговорност. За мен е отговорност е, когато човек се почувства болен, да си остане вкъщи или най-много да иде до личния си лекар, за да му изпишат определеното лечение, което според болестта, вместо да ходи по заведение и да разнася вируси. А като лекар, моето мнение е, че здравният статус е нещо, което е специално и трябва да си остане между лекар и пациент, а не да се развява на листове, на телефони и така нататък. Какво ви е мнението за работата на прокуратурата, на главния прокурор Гешев и изобщо на съдебната система? Нашето мнение на коалицията е ясно, то е изразено по медиите, че Гешев е позор за България. Искаме закриване на специализираната прокуратура, която се явява бухалка на властта. Също така съдебна реформа, защото съдът в момента не обслужва интересите на гражданите, а тясно партийни интереси. Какво трябва да се промени вашето виждане в съдебната система? Ние в коалицията имаме достатъчно юристи, които са кандидати за народни представители и те имат добра програма, която са изготвили. Аз не съм специалист в тази област и не мога да ви дам мнение. Напоследък все повече хората така не смогват да се оправят с сметки и така нататък, защото виждате, че се генерира инфлация от поскъпването на тока и горивата. Ако вашата партия спечели, какво ще направите, за да се спре тази инфлация и хората да живеят по-добре? Нашата коалиция Изправи се БГ, ние идваме. Стартирахме предизборната кампания за предстоящите избори с 31 антикризисни мерки, които са заложени в нашата програма, ако спечелим да ги осъществим. Може би няма да ми стигне времето да ги изброя 31 мерки, но ще ви кажа част от тях. Като на първо място намаляване на ДДС-то на основните хранителни продукти на 5%, намаляването на ДДС-то на тока и на водата на 5%, също и на лекарствата. Абсолютно всички лекарства, намаляване на ДДС-то на 5%. Другата антикризисна мярка е незабавно преизчисляване на пенсиите, защото има много голяма разлика между минималната пенсия и тавана. Следващата мярка е увеличаване на детските надбавки от 40 на 100 лева. За всички деца ли? За всички деца. Също независимо така от доходите на хората. Да. Значи не трябва да се делят децата на различни, дали родителите имат доход или нямат доход. Това са деца. Другата антикризисна мярка, която е заложена в нашата програма, е отлагане на сметките за ток за 6 месеца, за да може зимния период хората, които нямат възможност да си платят тока, да си го платят с отложено плащане лятото. Следващата антикризисна мярка ни е подпомагане на семейства, в които с един родител отглежда децата си, и имаме специална програма, която е с ваучери за тези родители, да могат с тези ваучери да си отглеждат сами децата, без да имат проблеми в
тази инфлация, която си и сега и която и предстои. Каква е вашата лична кауза извън партийните интереси, която ще преследвате, ако станете депутат? Или простичко казано, защо хората трябва да гласуват за вас? Моята лична кауза е за нашата област специално. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се направи възможно, където е възможно, разбира се, да се направи трета лента на основния път Смолян Асеноград, който ни свързва с страната. Този път, според мен, вече е доста опасен, стават много рискови изпреварвания, стават бели. И това е една от основните ми каузи, защото аз искам да живея в този град. Дори да бъда избран за народен представител, ще пътувам всеки ден почти по този път, който за мен е страшно опасен вече. Другата ми кауза е откриване на колкото се може повече връзки с Гърция, защото ние граничим с Гърция като област, а в момента нямаме нито едно отворено КПП. Нали, преди имаше една много хубава много хубав туристически пакет, бяха предложили в Златоград, който свързваше туристите, които почиват в Златоград, имаха възможност през уикенда да отидат и до Бяло море. И мисля, че това е много привлекателно за туризма специално, да могат, освен че гостуват в Родопите при нас в нашата област, да могат да посещават и Беломорието, което в момента е невъзможно, защото нямаме отворен граничен пункт работещ. Хубаво казвате каузата ви за пътя за Асеноград, Пловдив, Смолян. Как го виждате това да се случи? Това много го говорят, ако можете да ми отговорите за 20 секунди. Ами чувал съм всякакви супер проекти. Според мен е най-реалистичното, като човек, като шофьор, е да се направи трета лента там, където е възможно, за да може да се отпушва трафика, да се изпреварват тези товарни коли, които бавят трафика, изнервят хората и ги карат да правят рискови изпреварване. Голям проблем за Родопите е обезлюдяването. Най-бързо обезлюдяващата планина и градове. Да. Как виждате връщането на младите хора в Родопите? Ами специално за този въпрос, аз връщането на младите хора, като клише малко ми звучи, бих използвал термина запазване на младите хора в Родопите, защото и все пак сега имаме млади хора. И аз имам дъщеря, тя е на 15 години. И аз искам да си остане при нас, в нашата област. И аз мисля за тези хора млади, които са в момента на тази възраст, защото това е един процес, който няма да стане с магическа пръчка. Това е един процес, който може би за 4 години ще може да се реши в един мандат на парламента. Но проблема е, че в момента с тази обстановка, която сме с тази епидемична обстановка, може би ще ни помогне да запазим тези хора, защото вече повечето работят онлайн. Това нещо, ако се оправят комуникациите, т.е. пътищата и интернет връзката в нашите села, които обезлюдяват, мисля, че много млади хора ще се върнат там в селата си и ще си работят 2 часа на компютъра, 1 час ще излезнат сред природата да се разходят, ако имаме и КПП за Гърция. Но това е във вариант, който казвате, ако има пандемия, ами дай Боже, тя да свърши тогава. Ми тя ще свърши пандемията, но когато човек свикне да работи онлайн, мисля, че му е хубаво да си продължи така да си работи и да е сред природата. А ние имаме уникална природа и дори познавам няколко човека, които са от страната, не са от нашия край, но вече са заселили в селата и си работят онлайн. Казват, чудесно е, защото сме на чист въздух, сред природата, не се бутаме в големите градове, където може да се зарази не само с COVID, а с всякаква болест може да се заразиш, където има навалица от хора и мръсен въздух. При нас въздухът е уникален. Докторе, за съжаление, времето ви изтече. Така завършваме този разговор с доктор Димитър Пампоров, който е водач на листата на Изправи се БГ. Утре вечер предизборното ни студио отново продължава. Купуването и продаването на гласове е престъпление.